6, 7, 8, 9 ти му мазах нещо, копчето не се натисне. Спокойно, не е мокро. Корът. Не е мокро, малко по-бавно е всичко. Виждате, че е малко по-бавно. Нормално. Да засичам ли? Ако искаш засичай, постоянството ми е важно. Друго. Добре. И ти било 7 сега, значи аз съм много. Това ще е много. Чудя се, да взема ли твоето спокойно. Най-бързо че тия. Колко за колко направиш? Не. Че не мога да се запитая. Нищо не виждам. Нищо не виждам, не мога да се закупчая. Супер трудно е да се закупчаваш тия неща, като имаш и яхта.
чат. А? Да. Втори, че не спрях. Обаче се захапах на Боян. Дали? Втори, за подпиране. То по едно време изключи напълно. Знам, знам, почнава петлярка, аз чух. Ръчна го малко и то пак път. А почнавайте петлярка. Да, направо да особено плаща. Човек, много яка битва си направи. Да. Съвсем малко не ми стигна там. В смисъл не бях сигурен, че ще ми оставиш място и това не те пъча. Дава на късо и върти стартера. Не, не, изваля на клемата. Сложи си я пак. Зато веднага ще почне пак да върти. Ето, видите? Дава ме нека на късо. Копчето ме. Ще видиш, на клипчето те има. Не много обаче. Не можа да се задържа много. Там на петия завой двамата губиха доста време. Той всъщност Боян там се изтравари след пети и аз там се изтравари. Там аз, карта ми умира там. Смисъл почва не. Абе!